Скъпи приятели, дами и господа, времето неумолимо ни отдалечава от страшните години на Втората световна война. Все по-малко остават и живите свидетели на онова жестоко време. Въпреки това съм убеден, че сред хората пред мен има и такива, които помнят войната. Нашите ветерани антифашисти. Тук са видях Мария Стоянова и Любен Ризов. С особена радост обаче искам да ви съобщя, че на нашия празник, независимо от преклонната си възраст, тук сред нас са и няколко души от руската страна, за които тази война също не е просто спомен. Това са Игор Николаевич Завялов, Глина Макарова Игнатова, Алла Николаевна Илиева, преживели ужасите на Ленинградската блокада, и Арина Михайловна Тошева, преминала през кошмарите на фашистски концлагер. А сега предоставям думата на доцент доктор Иван Сечанов, председател на Съюза на ветераните от войните на България. Уважаеми дами и господа, благодаря за възможността да кажа няколко думи на този митинг по повод на 79-та годишнина от края на Втората световна война. Пред този паметник Косец. Втората световна война беше една от най-жестоките войни в света. С най-много жертви, с най-много разрушения. Втората световна война беше война, както самия президент, председател на Германия, признава война на варварщината срещу Съветския съюз и Съветския народ. Тази война завърши на днешния ден с безусловната капитулация в Берлин на хитлерофашизма. Но тази война взема и много жертви. Няма никога да забравим, че най-много жертви тази война взема от хората на Съветския съюз. Бяха убити и починали 27 милиона съветски граждани. От тези 27 милиона половината бяха старци, жени и мъже и деца, умрели от куршуми, от глад и от жажда. Нека не забравяме това, защото иначе няма да можем да се спасим от следващите войни. Аз съм свидетел на ужасите от една такава война. Тази война жертви дадаха и съюзниците, но Америка даде 400 000 жертви, Англия даде 200 000 жертви, пред 27 милиона жертви съветски граждани. В тази война, по съгласието на двете правителства, на Съветския съюз и на България, тогава отечествено французско правителство, участва и българската армия, макар и на финала, но нашата армия за първи път в историята на България достигна до пределите на Алпийските Алпи. За първи път. В тази война нашата армия участва като съюзник с състава на Третия украински фронт, т.е. в състава на Съветската армия. Аз бях един от доброволците в участието на тази война и участвах именно в Първа българска армия с генерал Владимир Заимов. Затова и в края на войната, на тържествения ден, който се посвети именно в края на войната в Москва, единственият генерал, който участва с чужденец в това тържество, беше именно Владимир Стойчев, нашият генерал на Първа българска армия. Аз се чувствам член
на армията, която освободи България за втори път, веднъж от турско робство, втори път от фашистско робство в България на 9 септември 1945 година. Уважаеми дами и господа, няма, макар и на ръба на столетието, няма никога да забравим годините, които бяха именно в режима на монархофашизма в България, на хитлерофашизма. Това бяха моите така луди млади години. От 40-41 година до 45-та година, до 44-та, 9 септември. През тези години, 41-2, аз бях ученик в гимназията. След това, като доброволец, участвах в 9-та гвардейска дружина към 9-ти пехотен полк Пловдив. Доброволец, защото не бях служил в армията. Отидах на фронта с желание да дам моята помощ, моя живот, ако трябва, в името на благото на нашия народ. Преминах ви през Деве Багир, Крива Паланг, Стражин, Страцин, Кубаново. Два пъти прицапах ви река. Браво! И... Извините, че паметта ми вече тя не заверява. Но стигнахме до Скопия, където да посрещаха така с уважение и с радост. Уважаеми дами и господа, ще спомена само един случай при това, при този поход, нашият река Пчиня минахме така, при този поход нашия до Скопия. Това беше през нощта на 17 срещу 18 октомври нашата 9-та гвардейска дружина през един пешен, бърз нощен поход трябваше да отиде на помощ на нашите парашутисти. Така се случи, че един няколко човека минаха през една долинка малка, една малка ливада, с едно малко поточи, непосредствено пред последният хребет на стражинските височини. Минах през труповете на нашите парашутисти. Пипнах един, пипнах втори, пипнах трети. Кръв забързала, кръвта изсъхнала по лицето им, по това. Очите отворили, цяла с криш покрита цялото лице и цялото това. Пипнах един труп студен, втори труп студен, трети труп студен. Нямаше нито един топъл труп. Нуждаем се от помощ. През тези два месеца, всеки ден и всяка нощ се срещахме с трупови и ранени, на които имаха нужда от помощ. Това е войната. Затова сме тук. Друга война ни никога да ни допуснем. Искам да изразя нашето дълбоко уважение към това, че сме тука и да се преклоним пред светлата памет на тези, които са загинали тука в името на благото на българския народ и за укрепването на нашата родна майка България. Благодарим, поклон пред светлата памет на загиналите тука в това паметно място. Доцент доктор Иван Сечанов.